Кьолн, Германия. От Колонь, редуцирано от колония Клаудия Ара Агрипинесиум, колония на Клавдий и съпругата му Агрипина, римската императрица, родена там в 15-та година от новата ера, станала съпруга на император Клавдий и майка на император Нерон. Името Клавдий, Клаудиус, произлиза от латинското Клаудис, куц, сакат, а името Агрипина е женска форма на родовото мъжко име Агрипа, което означавало дете, родено с краката напред. Градът е основан в 38 година преди новата ера, когато древногерманското племе Убии, описани още от Юлий Цезар като цивилизованите германци, съюзници на Римската империя и мразени за това от другите германски племена, се преместили със съгласието на Рим на левия бряг на Рейн. Новото селище станало известно под името Опидиум Убиорум, малък град на убиите. Впоследствие, по инициатива на Агрипина, малкото германско градче става голям град с над 30 000 жители по това време. След векове, според легенда, в 1164 там са донесени от Милано от крал Фридрих Барбароса мощите на тримата влъхви – Мелхиор, Каспар и Балтазар, посетили Малкия Христос след раждането му във Витлеем. По тази причина от 1248 до 1473 е изградена Кьолнската катедрала, най-големият готически храм в Северна Европа. От името на града произлиза де Колон, френски, вода от Кьолн. Ние го наричаме Eau de Cologne. Има музей на Eau de Cologne в града.